Ето го стартовия лист за финала на двуместно кану 500 метра. В първи коридор германците Конрад Шайбнер и Штефан Кирай. Човека на втора дупка, Штефан Кирай е по-опитния, по-доказания състезател. И тук е същия случай, защото Робърт Мике е по-изявения състезател в унгарската двойка. По-младия е Давид Коришански. Двамата записаха четвърто място в състезанието на 1000 метра. В трети коридор са молдовците Илия Спринчан и Олег Нуца, втори от Световната купа в Белград. В четвърти коридор румънците Леонид Карп и Виктор Михалаки заели пето място на 1000 метровата дистанция тук в Пловдив. В пети коридор европейските шампиони Виктор Мелантиев и Иван Штил от Русия. В шести коридор украинците Дмитро Янчук и Тарас Мишчук, бронзови медалисти от световното първенство през 2015. В седми коридор италианците Даниела Сантини и Лука Инколинго, пети от световната купа в Сегет. В осми коридор поляците Виктор Глазунов и Томаш Барняк. И в девети коридор за Беларус Иван Патапенка и Алексей Махнист. На вашите екрани опитният румънец Виктор Михалаки, който сега трябва да изведе по-младия Леонид Карп до европейски медал в тази дисциплина. Със сигурност румънците са претенденти за такъв. Стартът е даден. Много добре тръгнаха европейските шампиони Мелантиев и Штил. Двама от най-добрите каноисти, с които разполага сборна, са поставени в тази дисциплина, макар и не олимпийска. Добре вървят и Леонид Карп и Михалаки. Същото се отнася и за молдовците Спринчан и Нуца в трети коридор. Ето и Спринчан и Нуца, както ви казах, вече с един подиум през този сезон. Все още на крехка, младежка възраст, но вече готови за големи неща. Поне така изглеждаше в предишните състезания. Поляците водят на контролата на 250 метра. Всъщност дали това е вярно, този кадър показва, че поляците изостават значително. Най-добре вървят, разбира се, Виктор Мелантиев и Иван Штил, които са устремени към защита на своята европейска титла. Непосредствено зад тях Леонид Карп и Виктор Михалаки все още са шансове да гонят златото. Не е непреодолима тази разлика, приближавайки финалните метри на гонката. Мелантиев и Штил все още на първата позиция с преднина пред Карп и Михалаки. Златният медал ще бъде за Русия. Сребро за Румъния, а бронзът е за Дмитро Янчук и Тарас Мишчук. Бронзовите медалисти от световния шампионат преди 2 години, сега отново с бронз на Европървенството в Пловдив. Янчук и Мишчук от Украйна. Титлата обаче е за Мелантиев и Штил. Русия продължава да доминира в двуместното кану в неговия 500 метров вариант. Мелантиев и Штил дублират титлата си от Москва 2016. Сребърни медали за Леонид Карп и Виктор Михалаки. Всъщност, челната тройка от Европейското първенство миналата година се повтаря. Мелантиев и Штил първи, Румъния и Украйна са със сребърен и бронзов медал. С някои промени в лодките, разбира се. Дмитро Янчук и Тарас Мишчук от Украйна трети. Миналата година бронзови медалисти станаха техните сънародници Верхелес и Камарилов.
Общо взето тук нямахме особена интрига поне за златния медал, макар че Леонид Карп и Виктор Михалаки се постараха да не отстъпват в спора с руснаците, но общо взето ясно се видя кои са най-добрите. Мелантиев и Штил. Русия с огромни традиции, специално в кану направлението. Русия, Румъния, Украйна с злато, сребро и бронза в тази дисциплина.